Съдейки по анализа на предното ми видео, ми стана ясно, че явно няма как да бъдеш оригинален и няма как да успееш чрез това да си оригинален и да не качваш клишета. Затова на мен ми остава един вариант, който мога да пробвам в YouTube все още, и той е да си заложа живота на машинките и да заразявам хората с хазартната болест, като ги карам да си поиграват живота заедно с мен, да ми донейтват пари на стримовете, които да проигравам на машинките и да се надявам тази машинка да ми пусне. Шегувам се, естествено. Днес просто ще играем Clover Pit и ще се надяваме машинката да пусне. Ще играем нормално, без чалендж. За някой друг клип може да оставим някой чалендж да пробваме. Нека да видим с какво започваме. Ако не сте ми гледали предното видео, в него може да видите повече от играта, т.е. обяснявам повече за играта в него. Днес просто ще си разцъкваме свободно машинки, ще си връщаме заемчетата и ще потъваме в тъжната реалност на казината и дълговете. Така. От тук обаче нищо не ми харесва. Добре. Това ще ми даде повече тикети. Аре, ще вземем една чушчица. Какво това? One pattern with 5 plus symbols during a spin. Не, това само ще вземем място. Добре. Молим се на чушката. Let's go gamble. Пущай! Дай пари, ма! Нема да стане. Усещам го, че това не е нашия рън. Усещам, че това не е нашия рън. Вземе си 3 спина. И се надяваме чушката да пърли нещо. Диамантчета. Добре. Съмняваме, много силно ме съмнява да успеем да върнем дълга. Много силно ме съмнява и да успеем да минем играта като цяло. Добре. Може да вземем чушчица, ама нямаме билетчета. Добре. Let's go. Дай нещо! Добре, приема се. Така. Добре. Взехме съндъчета. Оле! Ние направихме 100 милиона пари, бе, брат. 100 милиона пари направихме, бе, брат. Връщам дълга от сега и ще ми даде 4 билета. Така че скипваме рунда. Дава ни повече билети. Чай да видим господин телефона. В предното видео не успях да кажа много за телефона, но телефон ни е като девил диловете в Айзък. Ако някой е запознат с тъпани в Айзък. Дава ни различни опции. Така, това ни дава намаление на лъки чармовете от сегашния магазин само. Което намаление е минус 2 билета. Или това да ни се пускат повече седмици. Я чай сме погледнем. Не, от тук нищо не ми харесва, ами седмичките. Така. Един ресток. Добре. Това ни дава билетчета. Това ни върши 30% от дълга. Айде. Още един ресток. Така. Диамантчета. Се пускат повече диамантчета. То колко струваше диаманта? Не. Бисквитката? Какво беше бисквитката? Добре. Опа! Ей това е златното. Ей сега разбихме. Обърната ръка на Хамзи. Ей това червеничкото. Сега я размазах. Let's go gambling.
Не, няма да го пускам сега. Пускам го в последната врътка, за да мога да се съчетая с ръката на Крус. Чушчица. Нищо не прави тази чушчица. Айде. Молим ти се. Ей, това е. Добре бе, върви. Върви ни за сега. Да видим докъде ще стигнем обаче. Какво да направим. Така. О, това ни дава 3 фри ристока. Така, това... Предното видео го обърках. Това ни... Вдига символ с мултиплеера на множителя. Плюс 1. Вдига стойността на всичките и тия. В момента мултиплеера ни е по 1. Множителя ни е на 1. Всеки път, когато го натиснем това, ни го вдига с по още 1. Така че ще вземем, защото е много хубаво. Това какво е? Това не го знам. Every time you restock the store, recharge 1. То това е добре. Ама... ни взима минус 1 място на чармовете. Имаме определено място. Това не ни взема място. Кое е това? О! Е много ясно. О, немам пари ли бе, брат? Що не казват тия работи бе, хора? Добре. Сега ще направим билетчета. Пак можех да върна дълга по-рано, но... искам да направя малко схемички с билетчетата. Така, към банката. Добре, този бюджет не към банката. Толкова много чармове ми даваш екран, че реши ти подиграваш ли ми се бе, брат? Ти подиграваш ли ми се? Добре. Сега имаме пари. Взимаме това маняк да намали всичко и взимаме това за ристока. Само че ще си върна сега парите и тогава ще ползвам ристоковете, защото сега нямам и билети. Ще ми даде 4 тикета. Айде! Давай! Давай! Днеска я размазвам. Днеска първи клип превъртаме играта. Това е много интересно. Добре, чай да чуем маняка в телефона. Кой иска това? Ще изчакаш. Така. Добре, това ще ни е полезно. Това с джакпота може да ни претака, защото може да ни се паднат примерно една-две колонки за да речем седмички. И то това не ще ги измести тотално, ще ни даде цял екран, но може да ни даде цял екран череши, примерно, или лимони, което не е толкова окей. Така ще ни даде мемори пак. Като ни дадат тия мемори пакове, те са тези чаленджи, за които говорих в началото на видеото. Айде! Взимай кеша, дай да видим какви чаленджи ще ни дадеш. Да си имаме запомнителния път. Така. Аз тия имам. Кой е това? For the rest of the room whenever the deadline ends. Добре, ще ги разгледаме друг път. Като решим да играем чалендж. Така. И тук нищо не си харесва. О! Това ни добавя още едно към мястото за чармове. Това ни дава пилетчета. Айде. Напред и нагоре, брат. Дарай един ристок. Ей, това е. Още 30%. Аз направо от сега мога да си ги върна. И като натиснеме червения бутон, седмички. Ще се появяват повече седмички. Ей, това е. Точно това исках да кажа, което забравих да го включа в предното видео, че не става толкова въпрос за машинките, защото имаш някакви неща, които в реалния живот няма как да ги имаш. Нали, някакви неща, които ти носят късмет и машинката ще ти пуска. Това нещо в реалния живот няма как да се случи. Точно заради това, нали, е по-такава игра и не става толкова въпрос за самото игране на машинки.
Така, да връщаме ли кеша да вземем 12 билета или как? Или как? Айде, връщаме го. Ей, топа малко ни трябва. Добре. Аре, ще направим една такова. Let's go gambling. Сега. Понил. Екран череши. И сега, примерно, ако ми се беха наредили 4-5 седмици, щех да поудя. Но, джакпот е с... Така, ние имаме с две вратки. Какво това, бе? За първ път го забелязах. Да, давай си! Давай! И ръката на Хамзито, дай сега екран седмици. Ех, мамко! Аз изкарах да си върна Борча. Така, айде, Борча да се върна. 12500, ти си луд, бе, брат. Здравейте, господин банкер. О, това отроява стойността на седмицата. Айде, правим го това. Аз имам ли място? Тук имам място за още две. Я един ток. Ех. Добре, нема да се оплаквам, всичко е то. Давай! Давай парите! Чушката, нищо не прави. Така. Давай! Айде! Айде на екрана на седмиците! Ей, това е! Избих и зъбите! Остана! Така! Още не мога да си върна всичко, но... О, това ми е презаредено! Ей сега отрепах! Ей сега изкъртих къса! Ей сега изкъртих! Давай! И ръката на Хамзито сега дай наци! Ей! Бях толкова надъхан, че ще пусна още един екран седмици. Така. Какво правим сега? Да рискувам ли си да рискувам? Ама ако даде нещо хубаво? Какво хубаво пари? И айде. Какво стане? Правим ги. Няма как. Дай додолу. Така. Така. Все малко ми остава да съберем. Браво, бе! Ех! Какво се радвам, топа нищо не фърли. Ръката на Хамзито, червения кристал, айде! Често, бе, стига ми се подиграва, бе. Това май беше последния рух. Край, не мога да си върна кеша. Ти верно ли? Така. Имаме шанс да се оправим обаче. Аре, не става. Ей, умряхме! Бях толкова сигурен, че ще изгърмим, но явно няма да стане. Ами, това ще всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Къде е камерата, бе? Надявам се да ви е харесал този клип. Ако искате да видите още такива и съответно и на други игри, харесайте това видео и се абонирайте за канала. Чао!